Да, знам. Здравейте, хора! Днес ще играем малко на Clash Royale. Да, ще ще играем на Clash Royale малко. Ще играем около 2 игрички, ще се напием като крави. Ще шмъркаме цигари. Ще пушим и трава. Да. Ние сме лапата на 17 години. Ние сме лапата 9 капак. Ето сега, ето, кажи нещо. Ще ви бъде майката всички кучки мръсни. Удариха шамар, защото се поводял шмърка цял ден. Що ме удари, брат? Кой си Вие не тъпим кошмари, тъпи кошмари. Оставете ги! Какво ставаш, бе? Копачи? Абе, а? Остави си, оставете млъкне, че ни псува. Добре. Човек, не мога. Оф, ще лежа. Аре, кури. Те са едни такива слабаци. Не са Той на втора земя, ми на първа земя. Той още не е почнал една земя. А пък аз съм... Само на телефона. Трос. Беби! Бебо! Бебо! О, закъй се върху мен. Тупите лизното едно. И сега той съм останал. Инсталира се. Аре, метеорит. Прави ли клипа? След малко ще го направя. Той иска да прави клипа, ама сега играе Clash Royale. Сега аз ще гледа Clash Royale. Има Shadow хакната игра, много че на момчета. Китайска. Има един... Shadow Fight хакната. И ще гледате си от апдейт. И от едно... И от... Апстър. Не. Дам се някой да има апстър. Аз я правя клипа. Защото нямам iPhone. Не правиш клип още. Ето, той ще прави. Той вече ще прави клип. О, хора! Аз се интересувах той да прави клип, да му пусна клип. Убих му края! Убих му края. Добре, хора, свършихме една игра, не знаем как победих. Иначе ще си ми първа игра. И втората да започнем. Намали. Чакай. Бихме хора! Ай, момчета. Аз искам Angry Birds, много че на игра. Аз играя Аз съм на 9 години, мога да обиждам, мога да правя, което искам. Не на 9 години, той е още на 8 години. Абе, котинкало е. Лъжи, хора. Ще те Аз припея. съм посняка. Беги, абонирайте се за мене. И аз ще се Ето, той е втори клас и ме пратили до 10 години. хора. Абе, да, бе, до 10 години. Имаш един дете до 10. Имам приятели даже до 100 години, бе. Маля, хора. Лъжа е, те. Имам приятели до 28 години. Да, имаш то. Макс, пам! Не, бе, къде отиде тук? Аз играя Clash Royale. С кафена на Clash Royale. Утре среща. Удари сестра. Среща в... Преди откъде се изключва той, брат? Кой иска да... Учила ми срещата. Кажи ми като иска. Браво. Аз ще кажа. Аз ги разбирам. Хора, трябва беби драгана! Деми О, хора, аз съм трябва ми коричка. Ние сме приятели, логи сме на добри приятели. Не, имам по-добри. А той ме е на второ място някъде. Давай, аз съм на второ място, има един много добър приятел, да се казва Пепе, моя първият приятел. Не. Мишо ми е първи. Ала, имаш обида да ти отисва. Да, той ми е първи. Аз съм втори. Пепе е трети. То почти всички са ми... почти всички са ми трети. Или втори. Ти си ми първи. Почти всички са първи. Не, то сме... Беби, драгана, факов, майка ти! Убих го. Не знам как. Ба, брата, аз печелих много пари. Ехе, хора, бяха аз и това, че съм първо име. Ти млъква е малък. Аз трябваше... Ема в калеко, пака! Пум! За тапите. Имам един моя брат, дето може да обижда. И е на 1000 години. Бързо. Спускай се бързо. Еба, човек, аз имам много трудни, брат.
Не, човек, убиха ма, признавам. Той ще бъде... Чакай, ще умра ли? Добре, и да много е харесва този клип, не успях да убия първия. Успях да убия, ама втория не успях, чао.